уважаеми зрители на канал 3, телевизията Народа. Аз съм Георги Харизанов, вие сте с Имате думата, предаването, в което и днес ще продължим дискусията за и против съставянето на правителство в този парламент. И то с събеседник, с когото от доста време насам водим оживени дискусии онлайн и съм убеден, че ще е изключително интересно за вас, а и за мен самия, да чуем неговото мнение. А именно бившият председател на СДС Борис Марков, с когото започваме веднага, тъй като мисля, че имаме много неща да си кажем. Здравейте и добре дошъл, господин Марков. Здравейте. За мен е удоволствие да сте тук. За мен също може да сте сигурен. В коментарите от последните дни ми направи много интересно впечатление едно нещо. Всички помним началото на 90-те години. Годините, в които Жожо Липовански нарисува лъвчето на СДС, ходехме по митинги, веехме сините знамена, кой не скача е червен. После, след всички събития, 97-ма дойде Костов, изправи държавата на крака, после дойде царя, счупи двуполюсния модел, направи го еднополюсен и Ахмед Доган стана най-силният политик в период 2001-2009. После отново, за щастие, дойде синьо управление и през цялото това време, от 2001 особено насам, хората чакаха моментът, в който старите седесари ще намерят своето политическо представителство и ще могат чрез него да влияят на решенията на властта. Днес се намираме в хипотеза, в която самото СДС може да състави правителство и всички са тежко ужасени. Защо така се обърнаха нещата и то особено от периода от 2013 година насам, когато имаше нужда, бих казал, десницата да се захване с управлението на държавата. Мисля, че в момента има много странични фактори, които ще повлияят на това дали да има кабинет или да няма кабинет. И те няма да са историческите фактори и още по-малко развитието на десницата. Ако почнем да изследваме битките вътре в десницата, нейното цепене, отделяне, прехвърляне към други партии, може да се напишат или може да се изговорят толкова много неща, че няма да ни стигне времето не само в едно предаване. Но тук в последните години този шанс да се състави кабинет, и това, което казаха при приемането на мандата, вие, че СДС за първи път получава мандат от 19 години, аз не съм сигурен, че за хората извън самата партия са наясно какво значи това. За мен е абсолютно сигурно, че СДС ще направи абсолютно всички опити да състави кабинет. Абсолютно всички опити. СДС е партия, която е началото на всичките десни партии и в нея все още има хора, които са способни да изиграят такава висока политическа игра, да поискат мандат, да съставят кабинет. Способни са на такъв тип политически игри. Не казвам дали това е с положителен знак или е с отрицателен знак. Даването на мандата на СДС, аз съм убеден, че на тях им е трябвало около 24 часа да съобразят основните аргументи, с които могат да го поискат. А те са, в момента шоуто на Слави прави една за мен недопустима кампания за промяна в изборното законодателство. Отделна тема, но тя е обществена дискусия. Единственият шанс... на дълго и на широко. Единственият шанс това да се случи е сега да има кабинет. Някой трябва дълбоко да не разбира от политика, за да си мисли, че законодателството ще бъде сменено под натиск от телевизионно предаване, независимо колко вулгарен език ще бъде използван. Дори в главата на сценаристите на предаването трябва да е пределно ясно. Те имат всичките отговори, че това е невъзможно. Да приемем, че те са истината, че те са абсолютната истина. Те отделиха много време да убедят хората, че политиците са безскрупулни. Отделно отделят достатъчно време да убедят колко е важен референдум и как те ще принудят същите безскрупулни политици да се съгласят с тях. Това е абсолютно противоречива теза. Да се съгласят с кое? Ами да променят законодателството. Ама да го променят съгласно... Секунда само. Въпросът, ако или... приемем, че те са прави, че всички политици са изключителни мръсници, неконтролируеми и работят само за себе си, и приемем тезата, че те сега ще успеят да ги принудят те да променят изборното законодателство в едни кратки срокове, в които технически е невъзможно това да се случи, само едното от двете може да е вярно. Ако те са толкова големи мръсници, те просто няма да се подадат на натиска. Няма как и двете неща да се случат. Те имат. Както не се подадаха с субсидиите. Това с субсидията мога да ви го кажа много в детайли, защото също е фактор, който ще повлияе в дали ще се формира кабинет или не и този въпрос от референдума. С абсолютна убеденост ви казвам. Повече от 11 години съм отговарял за касата на СДС. Това е една много специфична позиция. Носеща и много проблеми. Заради това, че съм отговарял за касата на СДС, съм отговарял и за общата каса на десницата в различни периоди с различни колеги от другите партии, но съм бил точно там. Мога абсолютно категорично да ви кажа, че големия размер на субсидията е средство,
Това са едни пари, които се дават временно на партиите, те да ги поддържат до първите избори и след това да ги предоставят на медиите. Нищожен е процент от субсидията, която се харчи наистина за издръжка на партията. Издръжка във вид, офис, режийни, организационна структура. Има някои неща, които една партия трябва да има пари да ги прави. Най-малкото да поддържа офис в големите градове, минимум, за да има една приемна, за да може да се говори с гражданите. Защото ако съвсем няма никакви пари в партиите, няма как да се случи това нещо. Наистина има една нужда от да има поне 30 до 50 души на щата, няма какво друго да правят. Стига ли левчето? Ако... Категорично не. Казвам ви истината. В момента не поддържам никакъв публичен образ и изобщо не се притеснявам какво ще си помислят хората. За мен ви говоря абсолютно откровенно. Категорично не. Много кахърене, какво си помислят хората, виждаме... То на това дереже сме в момента. Той с шоуто на Слави е точно същото нещо. Те не са много умни. И сценаристите, и Слави. Те трябва да се погледне малко и житейския им път. И трябва да се кажат откровенно нещата, но всички ги е страх, защото това предаване се ползва като бухалка. Виж, дори аз... това не смеят да го кажат в прав текст. Аз уважавам успелите хора. Независимо от това дали правят развлекателно предаване, дали имат бензиностанция, дали гледат Северни елени, за да ги закара някой идиот пред някой мол. Всеки, който е успял и се занимава с нещо успешно и е успешен в своя сегмент, аз го уважавам по дефолт. Обичам и харесвам успешните хора. Но факт е, че политическата критика, която те развиваха и която толкова много плаши политиците, е неефективна, защото 2009-та насам, поради някакви причини, които те си знаят, след смяната на курса лично спрямо Борисов, те не успяха да му навредят с нищо, въпреки шаржирането всяка вечер, което често излизаше извън рамките на добрия тон, въпреки че на Запад има предавания, които са много по-остри и много по-брутални в изказа си. Както и да е. Факт е, че 7 години от това нищо не се случи. Което според мен доведе до смяна на стратегията, което според мен доведе до инициирането на този референдум, което според мен доведе и до начина, по който бяха зададени в него въпросите, които предполагат антисистемност и опозиционност, и зашиването на този референдум в един ден с изборите, което в крайна сметка успя да доведе най-накрая и до загуба от страна на ГЕРБ. Но причината беше референдума, а не прословутото усмиване на политиците, от което всички толкова много ги е страх. Защо толкова много ги е страх от това предаване? Ако ми позволиш, аз ще бъда безкрайно откровен и се надявам да не вкарам в някаква колизия телевизията, на която гостувам, но аз по друг начин малко ги гледам успелите хора. За мен това е една компания, която успешно прави шоу. Компания имам предвид от хора. За всички е известно, че един от тях, лидерът им Слави, е с тежък характер като работодател и има едни, може би 20 души талантливи, които минаха през него. В моите очи най-смелите от тях се отделиха и отдавна правят самостоятелни продукции и то доста успешни. Тоест в момента имаме един водещ на едно шоу, което е с години, което с нищо не ме е убедил в успеха си извън шоу-бизнеса и по-скоро заявява неща, които аз не свързвам с успешните хора. Аз виждам едно поведение на постмутро от 90-те години, което говори само по два начина. Или в императив, или разказва вицове. Такива хора едно време бяха много популярни по заведенията от типа ела тука, направи това и си разказваха вицове на масата. За мен това представлява Слави. Сега голяма част от населението харесва това мутренско поведение и му симпатизира и хумора на моменти му е хубав. Музикантите казват, че са добри, не разбирам от музика, но това става някаква амалгама. Но съвсем друго е такъв човек да се ангажира с публични въпроси. Той да бъде говорителя на нацията и той има претенцията не само да бъде говорител на нацията, да бъде и тълковател какво точно иска нацията. Добре, това за мен сега, е крайно недопустимо. Сега поради... ние извеждаме, леко почваме да си противоречим, защото сега извеждаме предаването и наложителната промяна в изборното законодателство, съгласно резултатите от референдума, които не правят тази промяна задължителна, съгласно българските закони, много е важно да го уточним. Извеждаме го като основен мотив сега да се направи правителство. Каква друга мотивация биха могли да имат в Съюза на демократичните сили специално, за да застанат най-отпред с 13 народни представители? Депутатите на Кунева казаха, че ако нещо закона им за антикорупцията, пък те нямали да подкрепят. Днеска Найден Зеленогорски пак най-отпред. Аз вече нищо не разбирам наистина. А мисля, че и не желая да разбирам. Помоля да не коментираме, защото съм неспособен да изкоментирам някой. Което и да е нейно действие в положителен контекст, ще стане прекалено негативно. Говорим за шоуто на Слави. Говорим е основната част от това дали ще има в момента кабинет или няма да има кабинет, е как да се отговори на рекета на едно телевизионно предаване, така че той да бъде успокоен. Защото той иска сега и веднага да постигне една промяна според
според него положителна, но много спорна и обект на дълга дискусия преди да се случи. И неговото тропане с кръче сега и веднага, чисто технически не може да бъде изпълнено. Много е вероятно той да бъде привлечен в съюзник в тази коалиция, да има сега в момента кабинет, защото просто трябва да седнете да му обясня, че това, което иска той да се случи, технически е невъзможно. Колкото и да е затворен, колкото и да е с кепенци, колкото и малки да са му източниците на информация, като му го обяснят трима души сериозно, на които вярва, той ще го разбере това нещо. Така че аз там очаквам промяна, шоуто на Слави като нищо ще започне да подкрепя един кабинет, който ще има само специалната функция да промени законодателството, да така както да, Слави Трифонов иска. Но нека се върнем на успешното. Нека кой, в крайна сметка, кой е говорителя на нацията? Това е един мъж, вече на напреднала възраст, който има едно успешно телевизионно шоу. Може би по този начин той си осигурява следващите договори в телевизията. Може би трябва да се каже пределно ясно, че всяка една минута, с която той се занимава с този референдум, той печели пари. Той лично и екипа му печелят пари за всяка една минута, в която говорят за обществена дейност. Телевизията също печели. За мен е недопустимо и една телевизия, която има претенцията да е сериозната медия, да толерира едно такова поведение, това трябва да се каже. Някой би казал просто бизнес. Вижте, крачката до това гала да почне да вика депутатите сутринта в конкурентната телевизия, да ги кара да ядат бръмбари, да пият телесни течности или да изродят някой, е много малка. Аз мисля, че така или иначе се намираме на милиметри от тази опасност. Това е много малка. Бръмбари и знахари в ефира да почнат да бъдат поглъщени. Е, защо е малко депутати да не демонстрират съпричастност? Абсолютно сме на крачка да се случи. Това е недопустимо поведение. Наистина е недопустимо. Нищо лично към тях. Свободата на словото къде отива тук? Всеки може да каже, аз имам договор с телевизията, имам си ефирно време, имам свобода. Огромна разлика между свобода на слово и форма на рекет. В момента сме свидетели на това как едно шоу открито заявява, че ще унищожи имиджа на всеки един политик, който се противопостави на това, което искат те. Това е ситуация. Тук не говорим за свобода на словото. Тук не говорим за даване на... От кога не сме гледали шоу на Слави, в което да покани той лично, да покани някой, който е противник на неговата теза. И не забелязвате ли следното нещо, че Слави и сценаристите му нямат нито една успешна проява извън собственото си шоу? Демонстрираха толкова небрежност към тази дискусия, която трябва да е в Народното събрание, заспаха. Това посрещане, това фелфебълското, или ми елате всичките, или ви започвам, което беше на срещата с партиите. И дори да го погледнем като революция, че те са решили нещо да променят. Това е най-страхливата революция в историята на България. Първото нещо, което направиха от екипа на шоуто на Слави, е да смекчат тона към ГЕРБ, за да ни яде чамари. Това е първото нещо. Второто нещо, отидаха се подложиха на главния прокурор да имат... Айде, там с писма се декларираха съвместно виждане. Че те отидаха се разбраха... Някъде сте видяли шегичка с ДПС в този период, в който те организират за референдума? Че те всички, които са в статуквото, те си смекчиха... Имат актьорски образ на господин Карадая, доколкото съм гледал изобщо предаването. Леко по фланга, колкото да има присъствие. Защо не кажат сериозната дискусия? Не, вижте, страхлива работа е това. Тогава предизвиква толкова страх у политиците? Защото те какво са страхливи. Какво фатално ще се случи в това някой да хване и да те шаржира? Той Доналд Тръмп до сега трябваше, вместо да е бога император на американската политика, до сега трябваше да се изпари от нашата галактика, бих казал. От сега ще го спомена Радан Кънев в положителен контекст, който отиде и доста умерено му се изрепче в някаква степен. Но не трябва да е сам. Тук според мен не трябва... Според мен в момента са страхливи. Казвам ви го в прав текст. Ето Борисов каза, че това е атака срещу него, атака срещу държавността. И какво това? Това е атака срещу всички. Ще видим вечерта скетч и... Това и аз не мога да си го обясня. В крайна сметка някой трябва да го сложи на мястото. В крайна сметка това са една компания между приятели, на които единия държи на заплата останалите. Ако ги спре от заплата, те отидат спрят друго телевизионно шоу. Не може това да е талона за... Не са това говорителите. И това, че се задал три въпроса. И хората са ти отговорили, независимо как си го изиграл. Дава ли ти правото и после да ги тълкуваш в детайли? Има толкова много детайли около субсидията, около всичките въпроси. Дава ти право първо да не задаваш идиотски въпроси, тъй като първият въпрос от референдума е тежко идиотски. Защото са страхливи в парламента и допуснаха въпросите изобщо да бъдат гледани в този вид. Факт безспорен, депутатите носят своята вина. Това е истината. Факт е, че конституционните съдии също, защото първият въпрос сам в себе си съдържа три въпроса, които могат да са с много разнопосочни отговори. Искате ли мажоритарно гласуване? Твърдо да. В два тура. Но не съм сигурен. С абсолютно мнозинство. Не знам какво е това.
Елате ми го обяснете. Какво правим с невалидните гласове? Ще има ли квадрат, че не подкрепим никого или няма да го има? Възможно ли е изобщо абсолютно мнозинство при двама кандидати с сходен резултат от две водещи партии и при положение, че всички други отпадат на първи тур? Как се постига абсолютно мнозинство на втори? Как? Никак. Кога ще се конституцира следващия парламент? Частични избори до дупка. През това време кой управлява? Служебно правителство. Кой го назначава? Румен Радев. Защо? Това е парламентарна република. Дори не трябва да се гледа в конкретния момент. По принцип не е правилното решение. Това беше въпроса. И сега казват, оставете ни нас. Ние сме си просто едно предаване, обаче 2,5 милиона българи са казали. Аз съм член на две международни асоциации за правене на избори, както и 7 години съм ходил на всички сбирки на ЕНП, на шефовете на щабове, с които сме го дискутирали. В момента съм си позволил, направил съм няколко телефонни разговора. За тях е крайно непонятно как ще избереме. И те се чудят защо някой не мога да зададе този въпрос. 240 мажоритарни депутати, на кой даваме мандата след това? Кой прави кабинет? Съвсем елементарен въпрос. Те са 240. Как ги мерим? Възможно ли са 240 да бъдат абсолютно мажоритарно избрани, независими, неподчинени на партия? Кой ще прави? Ще ги оставим вътре да се съберат. И още нещо ще ви кажа, малко иронично, но чисто математически е невъзможно този избор да излезе. При толкова избирателни региони, нали очакваме... Аз мисля, че сме наясно, че е невъзможно да излезе и мисля, че сме наясно, че след първия кръг от такива избори, защото те няма да са турове. Не, това ще са кръгове на избори. Вижте, това е невъзможно. Фактически това няма да сработи като система. След втори тур, на първи кръг на изборите, ако политиците в страха си от това предаване приемат изборни правила съгласно първия въпрос, след втори тур на първи кръг на такива избори ще бъдат избрани не повече 50-60 народни представители. В този проект не е писал никой, който наистина разбира от избори. Мисля, че е абсолютно възможно 20-30 души да бъдат назначени в администрацията и се предизвикат нови избори с минимум мнозинството, което е абсолютно реална хипотеза, защото малките партии ще паднат, че останат само големите, то всъщност е от едното в другото, от едното в другото. И тук пристига търговеца на електроенергия Георги Кадиев, който в първата седмица ги направи на нищо във Фейсбук и се посмя много на техен гръб. И няколко дена след това, супер са между другото, двата статуса един до друг. Да. Просто красота. Видна политическа мисъл и нормална държава лъха от тях. За Георги Кадиев, входирането на този законопроект, като Георги за катаджиите и увеличените глоби. Тук аз ще го входирам. Гарантирам ви го това нещо. За Кадиев, внасянето на този законопроект е като на катаджиите и повишените глоби. Дойде Коледа по-рано. Това е единственото нещо, което мога да обясни е такова поведение. Да иронизираш и да стигнеш до другата крайност. Той дори си беше намислил аргументи за пред хората, за да могат да се оправдаят. Такива политици най-много се притесняват. При положение, че в СДС, които вие казвате, че вътре има хора способни да играят политическа игра и апаратна игра. Има. Защо те са толкова тихи по темата с референдума от началото на кампанията до след изборите до сега? Аз също бях неактивен, защото взех смисленото решение, знаеки закона, да не отида да гласувам и чрез това да изразя моя вот, т.е. това референдума да не стане задължителен. И в момента целият този писък, той по закон не е задължителен и там свършва ролята на всички. Влиза в парламент и оттам нататък се гледа. За това е рекет. Защото това много ми прилича. Това много ми прилича като на изпит в университет, в който трябва да имаш 5.30, за да влезеш. И една хубава девойка има 5.25 и в момента всички родители са събрали отвънка, беземете задължително. Вижте хората колко я харесват. Да. И от другата страна държавата казва, да, не може, не му достига, малко е, верно. Има едно нещо наречено правила. Не стига. И няма, не е задължено. Дайте ще го разгледаме. Нека да е първа резерва. Нека видим как ще тръгне. Няма такова нещо. Отвънка родителите плачат и казват, не, вижте, вземете тя. Тя е много хубаво момиче. Това не е сериозно. Тук говорим за институции. Това, че вие самия сте заявил лична позиция, ясно. Аз самия също имах тази възможност, да ни от Господ, в ефира на BTV да кажа. За това има закони. Че всеки има право да свика референдум, моето уважение. Всеки има право да си свика митинг, събрание или концерт на Орлов мост, моето уважение. Аз най-вероятно или няма да гласувам, или ще гласувам с три пъти не. Това е мой съзнателен избор преди референдума. Одобрявам свикването на референдуми. Нека народа се произнася, но абсолютно. В крайна сметка той не е задължителен. Защо е цялото навеждане и защо от реформаторския блок, условно наречен, продължава една тишина, едно снишаване. Патриотите са леко против. БСП са за 120 на 120. ГЕРБ са твърдо за мажоритарен вот. ДПС също са общо взето за. Дай първо това да уточним. Нали може на ти да си говорим? Разбира се. Няма такова нещо реформаторски блок. Има СДС, има и ДСБ. И в цялата история на десницата, откакто съществува СДС и ДСБ, тези партии си партнират с други, за да могат помежду си да имат повече аргументи, за да се саморазправят. И поради тази причина има реформаторски блок, както Синя коалиция, с едни партии, които
Две ги няма. Те са така на лидерите си организации и една партия, която е бреме с една председателка, която единствения политически единствено може да бъде описана като бреме. Госпожа Кунева. Когато, изразявам лично мнение, разбира се, не на СДС, но на мен, когато ми е формиране виждането какво е демокрация, как работят институциите, Кунева беше лошия пример за това какво не трябва да се случва в държавата. За мен е изключително тежко да я понеса, че тя изобщо е част от десницата. Няма положителен образ Кунева. И Кунева политически е бреме. Да, питайте, който искате политически. Говоря в лично качество, защото съм малко по-рязък. Ма защо трябва да питаме? Ето, аз нямам лично касателство към това. Всеки един политик ще ви каже, човек към днешна дата и в бъдеще Кунева е бреме. За каквото и да е. Това е един не е новина, клуб, който според мен тя произвежда ерозия и носи ерозия. Е. И още повече, това е видно не от нашето мнение с вас лично. Още нас казвам. МПСД, да ги коментираме в някакъв контекст. Днес ми задавах някъде въпрос, ама защо така за госпожа Кунева? Не, говорим с факти. 2016 година, 2011 година 16%, нали така? Да. 2013 3,9. 2014 една седма от 8%. 2015 година една седма от 5%. Това е крива на успеха, така наречена, която е така. Тя общо взето почти вертикала. Да. Какво има повече да се обсъжда и защо това трябва да е някакъв някакво мерило за лично мнение? По принцип един политик почва да си вярва с годините. Тя е била на високи позиции и при нея това надделява. Но там много ясно е ориентир, кога трябва да се оттегляш от политиката, когато почнат да те лъжат. А не, лъжат всички на нея, не и пука и продължава. Те и бяха обещали първо да става евродепутат, изработиха е ДСБ, поредната пирова победа на ДСБ, защото тя се беше предвид. Те затова я взеха в коалицията, за да могат да я изпратят след 3 месеца в Европа и да ни пречат тук. Политическа командировка. Ама абсолютно. Значи ДСБ са царе на такива пирови победи. Деца мислят, че нещо правят за десницата, се получават точно обратно. И после Даниил Вълчев им взе блок. Също, да, ето го. То, те какво спечелиха? И сега го оставиха и на СДС. Има си евродепутат. Та госпожа Кунева тогава излагаха. После излагаха, че нали, от ГЕРБ, да не персонализирам, че ще предложат за висока позиция. Те си я лъжат периодично, тя си ходи вкъщи, успокоява се и па се връща. Не може това да е политика. Разбират. Няма място. Просто аз не знам защо не смеят да седнете да го кажат така и така. А защо всички са толкова притеснени, че може би СДС ще направят правителство? И то аз десни хора, които са стари седесари, които симпатизират на синята идея, ако щеш, на дясното управление, ако щеш. Абе, в СДС ние сме малко особени. Търса някъде положителен коментар един да намеря поне. Знаеш ли, голямо в СДС има хора, които могат да изведат подходящите аргументи, за да съставят кабинет, защото за тях е живото спасяващо, на първо място. Те това го разбират. И има достатъчно хора, които да отидете да видят различните фактори. Да отидете да му кажат на Борисов, за първи път, ако направим такъв кабинет, ти няма носиш отговорност за назначението. Защото в момента, който където и да се назначи, ако ще да е пазач на областната управа в Русе, ако не е подходящ човек, той отива директно към Борисов. Той ще за припад в тази ситуация. Така малко въздух ще му се даде. Това е силен аргумент, когато се говори с него. Съмнявам се, че безотговорността е силен аргумент, но тъй като трябва да се разделим за кратки реклами, кой ще носи отговорността? Изключително важен въпрос. При евентуалното съставяне на ново правителство в рамките на този парламент е основната тема, която ще се опитаме да изведем във втората част на предаването. Останете с нас.